2, 3, 4, 5, 6, 7. И здравейте на всички, аз съм Лутката, това следващ епизод на Minecraft Mini Games. Този път с TC63, много ще играем Skywars, надявам се... О, пак успях! Да. Надявам се да ми се отвори късмета. И сега, защото съм про... Айде на 3 да задържим лъка и го фърлям на някъде, искаш ли? Да им кажа... аз искам да отида на един фар. Аз отивам на един фар. Покажи ми къде е. Там е. Fuck. О! What the fuck? Аз слязох във водата. О, аз съм много близо до фара. Аре, нали? Ще успях. Отгоре съм. О, кари. Добре, секай часовника. Да. Има Агарио. Да, знам. Натисни едно перо с шарпни с едно. И ще чакам само. Така. Къде си? 63. Ето го ела. Скача ми, на ето и точно под нея. 1, 2, дай! Трябва да сме заедно. Мен още има е портнал по тялите. 43, къде си? Няма тамай. Аз съм в джунгла. Централният остров е джунгла. Добре, значи не сме заедно. Ми ще направим една игричка. Аз ще победя както винаги. Аха. Добре. О, мага. Тук е явно един от тези ранове. Ранове игрички. О, мага. Тук е всичко. Го overpower. Не го оцелих. Умря ли е? Добър. Имах Diamond каска и Diamond chest plate и Iron работи. И Diamond меч и един стак ендър перли и не оцелих острова. Ще видиш на клипа аз как играе. Не оцелих острова! Да, знам, ми се слушал. Не оцелих острова! Ти баш... Умрях. Ела пак. Къде си? Ела е тук точно ти. 1, 2, дай му! Ето да! Я подскочи! Ууу! Екос! Ще видиш моя късмет. Да бе, както е преди малко. Те мега лудото е. Знаеш аз каква ми е тактиката? Вземаш ендър перлите и бягаш. Не, вземам си две ендър перли, ако има. Обирам всичките често и оттуй и се връщам на моя остров. И тук има мега яки неща. Аз бих стоял там. Да, видях вече. Там саднах малко. Спокойно, винаги има такива течи, аз не какво садваш. Ако си имал някаква дъма броня. Например, аз сега имам две ендър перли, вече съм на главния остров. Че малко е. Обирам най-яките неща. Аз? Имаш ли ендър перла? Да, 2. Ела на моя остров, там де близо до тебе. Аз ще обера всички... Идва до тебе, брат, отиват при тебе. Майка ти неща се наубиха, ма. Добре, ще направим още една ария. Ще бързо свършват. Те бързо свършват. Аре, ще идваш ли да... Да, се качам, Ари. Скачам. Ела. Ще трябва да сложа една картинка рип. След всяко умиране, ела. Ето тук скочи, давай. Сега! Скачай. Чикос. Къде е главният по дяволите? Уно с къща, не? Ти се нещастнява. Ти тук ли беше? Ти тук ли беше? Да, ти ми оцелих. Добре, аз ще се оцеля там, дет ме... Чуй на мишката. Добре, ако искаш да направим същата тактика, аз пак да отида на бързо да обера колкото се може. Защо? Винаги ти! Първият път тебе те отдиха. Сега моите. Всъщност ти умря най-първи.
Да, ама ти умря, те, че... Трябва да се редуваме. Трябва да се редуваме по умирания. За България. Айде, много да почнем. Чуваш някакви цинки стъпки? Не. Защо да съм? Ома гътка, толкова сме чиста. Аз вече съм на главния. И го учих от първия път. Де си имам брада. Има и Аз си метнах меча без да искам от острова. Няма проблем. Взимам си къвната слава на всеки случай. И отивам на твоя остров, да отида на твоя остров. Да, Тук има някакъв фул даймондка, има плащ. Идват при чакай, тебе. в смисъл... О мага, даймондката ни оцели! О, да оцели. О, фак. Не страхвам. Ужасен съм. Айде, почнаха да умират вие къста сега, миле. Ще се бият до смърт. По-точно аз. Идвам на моя остров, чудя. Имаш ли даймонд панталони? Не, Да, бе. нямам. Тоест имам. Ще ми ги дадеш и аз ще дам други даймонд неща. Добре, къде беше от моя остров, че моя? Я, излия с малко подскачане. Някакъв върху тебе! Умря ли? Не, потнах се на друго място. Къде си, бе? Някакъв просто стои до мене. Омага, брат. Омага. Виждаш ли ма? Тук гледам някой само деца телепортират. Той съм аз! Вие... Омага, да! Виела издавист. Бързо дай ми нещата. Бързо дай ми панталоните, аз ще дам и тези неща. Къде си? За тебе. Дам ти тези неща. Ще яки. Имам само една... Имаш ли голданки? Да, 4. Дай, не ми ги дай. Ми. Ето ти. Бързо вземай блокчета и се качваме нагоре, няма да седим тук. Ще измерим. Тук мапа е малък. Да направим някаква барикада, ела. Аз съм отгоре върху дълъча съм. И мерим обстрелът. Ти можеш ли да спектейтваш? Не. Добре, изчакай малко. Аз те видях как умираш, бати там. Болезнено. Всичко е в мене като цяло. Не. Окей, уния злато се бият. Спера. Има шоп. Вижте. Нямам, но не мога. Дай ти! О, бил го! Спечелих! Пикус! Тук съм Чикус! Скачай, Пикус! О, я скачи? Аха, не си точно това. О, тук ще е малко по-трудно, но... О, ще се справя. Добре, пак същата тактика, нали? Аз искам! Това е филмата кола. О, да. Чак сега забелязвам. Аз съм 3 пъти казал този сръбър, ама. Тук е много як, нали? Не! Отстрани пише Г, гладиатор на друг език. Не ми харесва. Аре бе! Искам падам. Ето змея ще го смачкам, брат. Чай си взема кит. Арчер. Ручър. Не знам, но на този клип ще го направя много красиво. Аре, пускай бе! Къде е честа? Имам ли ендър перла, аз вече съм там. Аз не трябва да намеря входа, брат. Знаеш колко се бавих. Не ми... Ти ма видя аз къде съм, ти че ще изчакам. Аз нямам. Ще спирите. Но всичко се му туши. И обрах всички честове вече. Някакъв нас попа. Окей, телепорт. Спяга. О, мага! Мага, ти нищо знае! О, мага, убил го! О, мага! На 2,5 сърца го убих! Фак. Къде си? Подскачам. Пикус
Бог те дари, Бог ти дава неща. Вече ги имам. Не ми трябват. Бог ти каза да вземаш иначе ще прибий. Ети ме. Ко става долу, бе? Нещастник! Умирай! Точно така, точно така. О, Голдън! Е, тук долу. Елай тук. Ого! Я да направим тук да се засилим да живеем вече. Тук да ни е нашия дом. Я пази отгоре, аз ще направя чест да се разтоваря, че не ми се изхвърля. От. Ще смачкам всички, които ми се отвори. Кажи ми ако някой напади. Окей, Изглежда тихо. Ако няма никой, значи сме останали само аз и ще трябва да съм бим. Не, 4 сме. Отдевай. Отстрани пише. Ама да. Еми окей, аз вече инвентара ми е готов. Чакай да се разтоваря. Аз всъщност нямам храна. Не, всъщност, тези сайта ми ще ги вземем, ще направим една дупка и ще ги свърлим, никой да не ги взема. Разбираш, аз ти я правя. Ок! Или ги щупи, вземи една бравичка от тук. Аре! Брат, няма нужда. Виж какво, дръпни се само. Точно. Ай, ти да ми си запуши хода, бе, бати. И сега как ще вземем? Тук отгоре. Тук отгоре. Я бегай, аз тук съм Майнкрафт прото, ще чупя камък с ръка. Абе, ари две, бе, сега. Давай. Чай малко не мога, бе. Аре, ела. Чакай, Идвам. да, аз не мога да изляза. Аз идвам, брат. Ще ти отпуша, ела отстрани. Виж, има дърво отстрани, чупи го него. То за тенко сигурно ще има камък, естествено. Дай, ма. Добре, ела да потърсим някакъв друг изход. Брат, излизам! Ще си направя както ти бъл, ще си направя дърво. Добре, имаш ли ендър ли? Ендър ли? Ендър перли. Не. Ето. Използвай ги за добро. Отивам на главния остров и го пречуквам. И яш голдънка. Так, идеш. Паднах! Аз го бутнах. Всичко е в теб. Само двама сме, брат. Давай, можеш. Кой има тук? Ние колко игри загубихме? Я ми кажи сега. Много. Добре. Стрелват ма. Просто умри, ела. Знаеш ко? Просто ще го убия. То колко хора сте, бе? Видях го, брат. Аре, лайнето ще почна смисъл, сам ще баним клипа. И сега... Не! Калбинга? Печелих! Да, бе! Да. Ела е така, ела. Той нямаше честплейт. Ей тука. На 3, 1, 2, дай му! Я подскачи. Колко човека... къде си? Кажи ми къде си. На някакви сгради, малки. О, да, и аз съм там далеко от мен. Значи на главния има ли някакви глави? Точно на този главен остров се бях прецакал и Бендър перото ми беше паднала в лавата. Сега Бог да е с мен. Точно така, дай му се, точно така. Ще успеем. Не, няма да успеем. Това ще е последна игра. И естествено няма да има Ендър перла, което ще ме забави в момента. Да. 20 часа още знам. Ендър перла. И няма Ендър перла. Да ми господа, отивам пешачката. Аз не бих отишъл. Брат, аз тръгвам. Аз вече тръгвам. Супер, аз ще се барикадирам на моя остров. Окей. Може трябва да си имам Ендър перла. Да, бе. Не. Съм май баш. Това са прави с приятелите. Аре, вземи ключи. Не трябва. О, как ще да падна! Как щяха да ме замерят с яйце, брат. Видях някой да се замерят, ама... Не вярвах, че ще е толкова болезнено. Естествено, пак тя има Ендър перла! Нещастен. О, бутнах ти нещастен. Видях го. И сега ще са бимче. Майка
ти нещастна? Умрях. Добре. Айде. Умирай направо, приключваме епизода, че тая игра ще е лоша. 20 часа ще го пробвам там този тип, защото имам добра идея. Добре. Аз бях Лутка Търс. Това беше един от моите приятели, който още не снима и сигурно няма да иска да снима. Но това не ме интересува сега. И да, ако ви хареса епизод, дайте положителен лайк, коментирайте долу. Линк за сървъра няма да има, ако снима още един в него ще има. Да, това беше TG63. Ако ви е харесал, напишете в коментарите дали искате да правя повече клипове с него. И да. Аз бях Лутка Търс и довиждане.